Мятало ленче яблука, мятало ленче яблука, мятало и наричало. На кого падне яблука, на кого падне яблука, за него ще се оженя. Яблука падна на старец, яблука падна на старец. Стареца много зарадва, засука му стак нагоре. Засука му стак нагоре, заклати брада надолу. Викнало ленче да плаче, викнало ленче да плаче. Олеле, мамо, мамичко, какво ша правя то старец? Олеле, мамо, мамичко, какво ще правя то старец? Майка на ленче думаше, майка на ленче думаше, я мълчи, ленче, не плачи. Дървари в гора шайдат, дървари в гора шайдат, и ние старец ша пратим. Дървари в гора шайдат, дървари в гора шайдат, и ние старец ша пратим. Дано го дърво убие, дано го дърво убие, дано го мечки изядат. Дървари от гора се връщат, дървари от гора се връщат, нашия старец най-отпред. На рамо дърва носеше, на рамо дърва носеше, мечка за ухо водеше.